Добре, а магията на музиката по някакъв начин не е ли пречи в личния живот? Не, магията на музиката само помага, тя никога не може да пречи. Това, което може да попречи, е трудностите по пътя, които среща един артист, особено в държава като България. Никак не е лесно. И за много от моите приятели, съученици и колеги се оказа невъзможно и те напуснаха тази държава. За съжаление, са навсякъде по света, но не и тук. Сега наблюдавам така един феномен. Започнаха да се връщат доста българи. Силно се надявам, че това ще бъде една голяма вълна и доста от тях ще се върнат. За да променим нещата. Те са в нашите ръце. Аз така вярвам, че човек сам може да промени съдбата си, живота си и всичко останало, пък като сме повече, още по-добре. Очаквате ли първо ще ме ли изненади на този предстоящ? Да, променям всеки концерт за всяка една публика. Да не говорим, че този концерт е в родния ми град. Ето така се притеснявам, вижда се. Много голямо предизвикателство. Цялата ми махала с всичките ми съседи, приятели, съученици, познати, близки, всичко живо, което ме познава във Варна, ще дойде на този концерт. Така че определено трябва да се представим блестящо и със сигурност ще има изненади, защото винаги искам да има някой нов елемент. За да има и усещането за повече позитивизъм? За да има усещането въобще на първо един артист без своята публика е нищо. На кого ще пее? На камъните. За да накараш тази публика да те обича, да харесва това, което правиш, трябва да, даже думичката не е да я третираш, а да се обърнеш към всеки един от публиката. И аз, когато мога, се опитвам да уловя колкото се може повече погледи. Да накарам всеки един от тях да се почувства специален. Защото е така. Защото моето послание е за всеки един. Не просто за масата, не просто за някое дърво. И дървата, и дърветата, и цветята, и животните, да, вярвам, че и в тях има някакъв живот, има енергия, но ние сме общност от хора. Така че всъщност това, което искам да кажа, да покажа моето послание към тези хора, и аз се старая към всеки един от тях да се обърна и да го накарам да се почувства специален. Затова и винаги променям нещата и си позволявам на повечето си концерти дори да импровизирам. Винаги има някакъв такъв момент, който не е плануван, което за ужас на всички организатори, технически екипи и всички, които свират и играят за мен, е просто фатално. Но като ме поведе сърцето, връщане назад няма. Това аз съм адски емоционален човек. Личи ми, всичко ми е написано на челото. И когато вляза в музиката, в тази приказка, край, няма сценарии, няма проговорени неща, просто трябва да го излея, трябва да го дам на хората. Те ми връщат още повече. И така се зареждаме един друг, дето се вика за месеци напред. Защо Лудомладо? Лудомладо е гербова марка вече към моето име. Така се получи. Не е било целенасочено. Просто тази песен беше една от първите, които изпях на времето с Куку Бенд. Някак си много нежна, много ефирна, много хубаво се получи нашата спойка. И оттам нататък така тръгна. И винаги хората искат да я пея, където и да съм. И понеже самото наименование подсказва за едно такова същество, лудо-младо, както се казва, тук въобще не визирам възраст. Всеки човек може да бъде луд и млад, няма значение на колко години, зависи от това как се чувства. И аз определено така се и чувствам. И затова така и го кръстих. Защото той е хем близко до фолклора, хем близко до нас самите, хем близко до годините, така и хаоса, в който живеем в момента, хем и до моята емоция и същност. Аз съм такава много буреносна като характер, в добрия смисъл на думата. Тоест, бързо реагирам, емоционално, някой път се ядосвам, но пък много бързо ми минава за сметка на това. Не съм злопаметна и слава Богу!
на 22 юни във Варна? 22 юни във Варна ще се случи нещо много хубаво, много красиво, много силно като заряд. Усещам го още от сега, по репетициите, които правим. И с танцорите от трупата на Нешка Робева имам един прекрасен солист, който е просто невероятен. Не знам как. Той трябва да е световна звезда. Един фламенко танцор, който е като мен, такъв огнен човек и невероятен темперамент, невероятен танц, който направи специално за този концерт и който ще видим също специално във Варна. Направили сме дори лека препратка от фолклора към испанската музика, към фламенкото, което също е нещо ново и ще го видим във Варна. Музикантите, просто няма нужда да казвам кои са, това са едни от най-добрите и така познати български имена, с които работя от години и с които сега едно от новите неща, които ще направим, ще има една лека препратка към джаза от 60-те, защото аз много харесвам. И сме в един точно такъв състав. И този път ще си позволя на този концерт, тъй като Варна е така, струва ми се, град, който определено има културни традиции в миналото. Варненско лято, само във Варна. Балетния конкурс, който също ще бъде тази година. Общо взето, така, смятам, че тук му е място да направим и една малко по-различна трактовка на някои песни. И няма как да минем без Лудо Младо, Катерино Моме, Йовано Йованке, на която сме направили един страхотен аранжимент. Даже днеска получих един комплимент за аранжимента, който изсвирихме и изпях в НДК. Но и много други песни, познати и непознати, които така да изпълнят душата на всеки един, който е дошъл. Аз обещавам, че след този концерт, дай Боже всичко технически да мине добре, да сме здрави, но ако всичко е наред след този концерт, хората наистина ще си тръгнат с пълни сърца, ще го помнят. А и аз самата не съм правила такъв голям самостоятелен концерт във Варна. Така че това е голямо предизвикателство за мен и смятам, че варненската публика го заслужава и го очаква.